Станал и прекъсна вечерта. Да, бе, пак. Виж, че няма да продължа. Той се пръща още! Как му си изчукал? Я се махай от тука. Абе, я се махай, какво ти казвам? Ти се махай и се занимай. Взимай се пак! Ела! Ела сега, ела с мене! Ела с мене! Ела с мене! Ела с! Хайде, махни! Защото той тъпаран, аз стана на него! Ще има въпрос. Не се притеснява да погреба. Ти си спокоен човек, не трябва да правиш до нивото на точка. Аз с него въобще не живот се занимавам. Пасица, къде се появи то? Остави ги, явно се заслужава да. Явно се заслужава. Никой не заслужава да прави това, никой не заслужава да пада до тук. Явно двамата се заслужават. Сега си тръгнете без да кажете нещо на този човек в очите. Какво да му кажа? Че... Виждане! При него! При него ще прибера! Значи това за тебе е края. Ти продължаваш с този човек. Да, е така, сметали се, чукали всякакви такива работи. Еми да, съм пропаднала, аз съм така отпред. Тя няма как да продължи с него. Тя е пропаднала просто. Тя си го призна, явно. Добре си. Сега не знам, просто за сега това до тук. Добре си. На нея и трябва да стане. Не знам. Ти ще дадеш ли това ли това време на тази жена? Не, аз нищо Това, не което мога. видях, Аз нищо не мога да й дам. Просто не знам какво ще прави тя. не си заслужава. Хубаво, че все пак разбрах. Не си заслужава. Аз просто 5 месеца направих само това. И всичко изглеждаше съвсем нормално. Аз не мога да си го представя. Тя се е пъстува, тя се подиграва с мен. Изчезнаха имената, какво да кажа. Явно няма смисъл. Явно са изчезнали. Няма смисъл. Карам да къщи. Не знам как стана това. Не знам, аз съм направил нещо. Никога съм бил толкова тъпче да не виждам. Тя виж как се смеех, как ме даде. Все едно е другиране или нещо такова. Защо Все едно не е човек просто. Какво ще правиш ти от тук нататък? Не знам, някакси трябва да започна. Нещо друго трябва да правя. Но аз пак мога да мисля, че заслужава и пак да докажа извода. Гаранции няма. Няма какво да те лъжи. Гаранции няма. Не, просто няма смисъл да говорим за нея. Значи това е края, няма връщане назад. Не мисля, че има връщане назад. Аз съм много тъп, за да мисля, че има връщане назад, но просто не мога да си го представя. Животът е такъв, какъвто е. Колкото и да ни се иска, никога не можем да върнем времето назад, за да постъпим различно. Единственото, което можем да направим, е да продължим напред с дигната глава. Как точно постъпиха Иван и Десислава, ще разберете, ако гледате предаването ни в четвъртък. Там ще видите и неизлъчвани кадри с доста скандално съдържание. Аз съм Христо Запрянов, вие гледахте Хванати в изневяра. Не пропускайте утре вечер в поредния епизод на Хванати в изневяра. Мисля, че това мога да го сравня само с смърт на близък човек. Толкова губиш в такава ситуация. Ние си искаме той да се ожени. И дано да се оправи, че майка му от небето да види и тя да се радва. Но това нещо